трябва да претегляме труда, разбира се, тежи много. Тежи много, тъй като се събира изключително много в него, още от първата година, в която карам сноуборд, до ден днешен. Да не се повтарям пак, изключителни тренировки, търпение, лишения, упоритост, амбиция, просто изключително много съдържа. Сутринта заедно с треньора ми имахме възможност пак да гледаме състезанието, спусканията ми и да направим някакъв анализ. Разбира се, имах и не може да се каже слаби моменти в този сезон, но на фона на победите. Но въпреки всичко успявах да влизам в финалите във всеки един старт, така че това беше много важно да изкарам, да издържа до края, да влизам всеки път в финал. Това беше цел номер едно за всеки отделен старт. Вече си на върха, смяташ ли, че сега ще е по-трудно да се задържиш високо горе? Да, винаги е така. Различна трудност, когато се катериш нагоре към най-високото стъпало и разбира се от тук натам ще е трудно да се поддържа това ниво, но при всички положения няма да се отказвам и продължавам да тренирам в същия дух и да поддържаме нивото, доколкото имаме възможност. Какви бани застанаха за теб не от сега, а преди това? Сега има ли интерес от страна на други спонсори? Това отличие, което спечели, по някакъв начин промени ли нещата около теб? Искам много да им благодаря за това, че застанаха от мене още при първата спечелена купа, тъй като може много от хората да си мислили, че това е било случайност или съм имал късмет на този ден, но те още тогава повярваха и от тогава всъщност аз успях и да покажа, че това не е случайност и да защитя позицията си. Нямам никакви предложения за други спонсори. Мислиш ли вече за следващия сезон, как ще протече подготовката и какви са амбициите? Не съм мислил още за следващия сезон. Още не е приключил и този. Имаме държавно първенство на град на месец март. Ако има възможност, ще тренирам. Лятото започваме физическа подготовка. Има време до следващия сезон. Нека бъдем здрави и ще мислим до година.